Да, аз съм бойката до 29, не ще играем. Ба. И не ще играем... Minecraft? Ако умрете, хора, ако умрете с нещата. Ауе. Трудно ще го направя да спамват повече. Мърчи, пиши, пиши. Пиши, добре. Мърчи, пиши, пиши. Мърчи, пиши, пиши. Пиши, погледни. Аз бъдем 9 левела, хора. За да си оправим безкрайност лъка, защото не е единствен. Тъдън. Тъдън, тъдън, тъдън. Знаете хора, че се мъкнах малко, но се концентрирах в играта, да и то е от Енфилд. Мацинка! За победите скелета да бягат е това. Въпреки, че той е ужасно добър! Стрелец! И ако ви фане във вода, аз сте... Нямам лук, хора. Ще ги треба всичките, но нямам лук. Имах може с 5 лук. Дигнете. Как можно мы и хора, предлагайте правила, които да ползвам в коментарите. Всеки епизод ще добавям по едно. Обаче е по-хубаво добавяйте, да може да е по-забавно. Е, сега че ме да ги скажем. Уи! Оставете си ми нещата, ма. Абе. Оставете си ми нещата, бе. Абе, нещастни си малки. Оставете си ми нещата, бе. Така точно убийца. Абе, как ще му уби? Абе. О, ми взима 5 сърца. 5 сърца. Което въобще не е хубаво.
Но сега ще го пребия. Пребия. С дървената база. Пребия. Абе, как ще му убие? Я, аз ще го нападам на нормално. Мога да го игра на трудно. Вие представате ли си? Пет скелета, три скелета да цепат. Не мога да го дадеш нито един. Можно? Да... Омдок! Няма тук бъдем. Няма тук съби кът мъжвам. Ей сега ще те изнасия. Айде бе! Айде ти бе! Исто ти уме. Ти искаш бе! Абе! Някой друг? Едно, две... Тук, едно, две, тук... Преса. Ох, пак е ти, бе! Так! Так! Ау да напал си мърт. Това. И така хора. На този клип, само да видя. 7 минути. Ще има време. Какво се може да очаквате, ако ми... Да ми снима. Ще стане. Пом да почна да снима. Почхо. Джем се остане, сега ще пълвам се този клип, го очаквате днес, съм снимал от бая време. Бай. Сега ще учим малко от недъра, да почупим малко. Ето да еш. Гемвам. И хора, това беше от този епизод. Сега. Аз бях бълката до Ксенон.